преди кости играт поредица на посечено и изчистено жестоко тези хора. Слотовените часове беше затворен против разсъдяла за камиони над 12 тона за снегонавявания. Имаше и закъсали автомобили, които не успяха да продължат. Да внимават, да шофират внимателно, да се движат с автомобили, подготвени зимни основания, заредени с гориво, образователно, по-долу внимателно, защото не знаеш къде какво ще изгорят. Докато си да стане фокус. Телевизията на кабел Биляна Димкова. Снежна буря се разрази за кратко и в Смоленско и предизвика затруднение на движението. Силният вятър прекъсна електрозахранването в няколко населени места в община Доспат. Там е пострадал и електротехник, който е участвал в отстраняването на аварията. Мъжът е бил откаран в болница. Повече за ситуацията по високите части в Родопите ще ни каже сега Богдан Бекрин. Много здравейте! Добър вечер. Заледени и заснежени са пътищата по високите части в Смоленска област. 7 снеговина в момента посечават проходите Рожен, Превала и Пампорово. Няма въведени ограничения. Проходите са проходими при зимни условия. В ледена парзалка се превърна прохода Пампорово днес след обед. Един автомобил катастрофира, а десетки други се късаха. Новата снежна покривка от днес е 5 см. Силният вятър прекъсна тока в част от община Доспат и в Златоград. Тази сутрин рязко са се повишили нивата на реките в Смоленско, но към този момент няма риск от преливане. Ето и още. Останах тук на пътя. Няма възможност без вериги да мръдна от тук. Виждате ли, че не е окъсъчено? Сега в момента окъсъчиха. Нормално, то много бързо стана, така че... Отдолу лед, отгоре сняг. Да, точно така. Следобедните часове се изви снежна буря за около 40 минути и предизвика няколко задръствания в района на Пампорово. Отново недобросъвестни водачи с неподходящи гуми предизвикаха задръствания. Фирмата, която поддържа пътната мрежа, реагира и навсякъде се опесечава и се осолява. Имаше и проблем с захранването на по-голямата част от община Доспат заради аварирал електропровод. Там, за съжаление, имаме и инцидент с един от работниците. За сега той е настанен в болница, дано всичко да е наред. Какво е състоянието на реките, нивото им? Както казах преди малко, имаме съществено увеличение, но не до критични точки. В следобедните часове имаме спад на нивото на тези реки. Говорим конкретно за Арда, Черна и Върбица край Златоград. Освен сняг и студ и ураганен вятър в Ямболско, стихията се води керамиди и помини на къщи, както и 6 електрически стълба в село Меден кладенец. Вятърът е дошъл около 15 минути в 5 часа сутринта. Електричеството в селото е възстановено, няма пострадали или бедстващи хора. В разгара на зимния сезон и в разгара на приемането на еврото, сериозни проверки на контролните органи в зимните ни курорти. Банско и Пампорово бяха под прицел днес. Инспекции имаше и в Боровец. Повече за това ще ни каже сега Георги Карамфилов. Жоро, добър вечер. Добър вечер. Разбира се, контролните органи следят най-вече за необосновано вдигане на цените. Като в първите дни на годината сигналите бяха основно за цените на храните. Сега обаче НАП отчитат и ръст при цените на услугите в зимните курорти. Паркинг, ски, масаж, джакузи. Приходната агенция отчита сигнали по всички тези направления. Търговците продължават да сигнализират, че нямат достатъчно евро, за да връщат. И така, нека отново си припомним основните правила в първите дни на еврозоната. Първо, колкото повече хора плащаме в евро, толкова повече евро ще има в магазините. Ако искаме да обърнем пари, банките са мястото за тази цел. А чейндж бюрата нямат задължение да обръщат лев в евро по фиксирания курс. Приходната агенция отчита ръст на сигналите, подадени от граждани за необосновано вдигане на цените. Освен обаче цени на хранителни продукти, сигнали има за цените на услугите в зимните курорти, като Пампорово. Говорим за услуги на превози, услуги на паркинги, услуги на ски гардероби, косметични салони, каквито знаете има и в хотелите в зимните курорти, услуги от бюти бранша. Данъчните влизат в магазина на Атанас. Единственото повишение при него е заради скок на
такива увеличения били ежегодни. Долу 10% декември, 10 януари. Постоянно се повишават цените. Ние си имаме наценка, когато се ползваме и смисъл, гледаме по доставни цени и си качваме нашата наценка и така. Основен проблем за Атанас се явява арестото в евро. Възвръщане на ресто, нямаме евро, връщаме в лева, някои се съдят, че им връщаме в лева и така. Проверки днес имаше и в Банско. На този етап приходната агенция не отчита сериозни нарушения. От хилядите, мога да кажа, проверки, които сме направили, едва 7% са тези, при които констатираме необосновано завишаване на цените. Конкретно по линия на цените на услугите, бизнесът очаква те да се покачат още, докато не достигнат средното европейско ниво. Най-вероятно този ръст в цените, особено в цените на услугите, ще продължи, тъй като ще продължи и ръстът на доходите. А от гледна точка на проблемите с средството, колкото повече плащаме в евро, толкова повече евро ще имат магазините, за да ни връщат. 7-8 ден, което е може би днес, вероятно около, може би над 50, сигурно 60-70% от плащанията ще са в евро, което означава, че постепенно и търговците ще се захранят с евро от плащащите. За новините на Нова, Георги Карамфил. Периодът от един месец на двойно връщение на левовете и еврото изтича на 31 януари 2026 година. След това основната валута остава еврото по фиксирания курс от 1.95583 лева. На този курс се извършва обмяната на левовете в Българската народна банка, в търговските банки и почтите. Това обаче не е в сила за обменните бюра. Те имат право да определят свой собствен курс, който често е по-неизгоден за клиентите, обикновено е 1.97 или 1.99 лева за евро. Така при курс от 1.99 лева за евро губим близо 9 евро при обмяната на 1000 лева или почти 90 евро при обмяната на 10 000 лева. Практиката е законна, но експертите съветват да сравняваме курса, за да няма ощетени. Джобните си пари Андрей предпочита да обменя в чейнджа. Предпочитам да не си губя време. Сравнил е курса преди да обмени левовете си. За по-големите са банките, естествено. Обаче чакаме това дълго. Не съм се редил, защото те го направиха автоматично за сметката. Не съм се редил на опашка, за да... Така или иначе не държа много кеш по принцип. Докато минава покрай обменното бюро, Слави преглежда курсовете, но избира банката. Защото е по-сигурно. И по-ефтино. В смисъл правилния курс. Да загубиш. Разбира се. Не е нужно да се бърза. В закона за въвеждане на еврото не е забранено на обменните бюра да търгуват на курс различен от фиксинга. Разликата обаче може да е до 5%. В момента курса, на който ние купуваме е над фиксинг. Ние купуваме 1.965, като фиксинга е 1.95583. На практика всеки български гражданин може да отиде в БНБ или в банка да купи евро и да ни го продаде на нас. Толкова голяма е нуждата, която имаме за евро в момента и го продаваме на 1.985, което е значително под максимално допустимите 5% от фиксинга. В случай, че обменим парите си по този курс, ще загубим 1,5% от сумата. На всеки 1000 лева могат да приемат българските граждани, че поне при нас ще загубят около 15 лева, ако не желаят това да се случи, задължително трябва да отидат в търговска банка, БНБ или почта. В края на миналата година търсенето на евро по чейнджовете е надвишило 10 пъти предлагането. Засилен интерес се очаква и в края на месеца. За новините на Нова, Петър Антонов. Подозира в картелно споразумение фирми за доставки на храни в болници. Съмненията на Комисията за защита на конкуренцията са, че компаниите са манипулирали процедури по обществени поръчки. Инспектори, подпомагани от полиция, влязоха в офисите на 3 фирми в София. Сигналът за евентуалните злоупотреби е от депутата от ППДБ Васил Пандов. Според КЗК, ако се докажат нарушенията, биха могли да нанесат сериозна вреда, включително лошо качество на храната за пациенти. Свързахме се с част от фирмите. Една от тях твърди, че на този етап проверка не е правена, от друга отказаха коментари. Говорим за така наречените съгласувани практики. Това означава тръжни манипулации, предварително разпределение на пазара, предварително договаряне на
цената, а оттам предопределяне на печелившия участник, въобще изкривяване на конкуренцията, която в крайна сметка ощетява всички и в даден случай възложителите, и пациентите в лечебните заведения, оттам косвено и публичен ресурс, който се изразходва за тези неща. Рано е да говорим още за санкции, тъй като ние всичко това, което правим, имаме достатъчно доказателства към момента да твърдим наличието на такъв картел, но те първа всичко това трябва да бъде доказано. Нямам да прокоментирам на никой държава и нямам да става да бъдат. Но са идвали при вас днес? А сега важна новина за седмокласниците и техните родители. Отпадат интегралните задачи от изпита в края на седми клас. Този проблем беше обявен в началото на учебната година. А родители пуснаха жалби срещу него с мотива "нямам предвидимост в образованието". Как ще изглежда изпитът в крайна сметка? Повече за това от Али Зданелова сега. Здравейте! След първоначалния шок за децата, че ще положат изпит от нов вид, сега административният съд спира заповедта на министъра, а той от своя страна съобщи, че сам ще оттегли промените. Но какво предизвика смут сред родители и ученици? Готвеният нов изпит трябваше да бъде от 24 задачи, 6 от които са елементи от химия, биология, физика и география. Сега обаче това отпада. Изпитът остава на 19 юни в два модула, 24 задания, но само от сферата на математиката. Припомняме, че малките матури в 7 клас всъщност са определящи за приема в гимназия. Колко са падналите валежи в Мумбай? Какъв е диоптерът на очилата на бабата на Иван? Тези въпроси и още занимават съзнанието на хиляди седмокласници от началото на учебната година. По различните предмети, като химия, физика, биология, ни даваха задачи, решаваме и сега се упражняваме и сме по-спокойни. Според мен трябва да се справим, като начало, докато се засича. Удачното отпадане на интегралните задачи и дългата подготовка оставя децата с смесени чувства. Според мен е видно, защото знаете си винаги. Не ходим от това. Също е реално, защото сега направят тези задачи с химия, физика, биология и вашите ще са малко по-лесни. Педагозите също виждат връщането на изпита в досегашния му формат като облегчение за децата, а министърът като стъпка назад, с която да се уважи определението на съда. Децата определено ще се препуснат малко и трябва да се готвят без новостите. Трябва да има и такива задачи. Повечето са практически. Най-разумното решение е да се отправи на това намерение. Няма право, защото единственото, което се е случило през тези месеци, е да сме накарали децата да решават малко повече практически задачи. Предвид политическата нестабилност, все още е рано да се каже дали идеята за интегрален изпит ще продължи да бъде на дневен ред за Просветното министерство. За новините на Нова, Али Зданелова. Точно 12 клада гръцките фермери обявиха началото на 48-часова обикалка по лета. За сега не се допуска преминаването само на тежкотоварни камиони над 12 тона. Леките автомобили и автобусите се движат безпрепятствено. На Илинден Ексохия спрямо движението за тежкотоварни камиони. През капитан Петко Войвода блокадата важи за всички видове превозни средства. Антон Чандаров за ситуацията сега. Тони. Здравейте, най-задавания въпрос е: минават ли коми през Кулата? Да, минават.